Къде сме? Как къде сме? Ми къде сме? На червената църква! На червената църква. В тази си част, която виждаме тук, и това е било мартири. И чак към края на 5-то и началото на 6-то столетие, сградата е преустроена в място за поклонение. Значи мартири е бъдна. За което говорих, местата за поклонение, след това е алтарния камък и там някакво престол. След това е второто ниво и он е издатък. Горе е от третото. Да.